Здравейте хора, това е седми епизод. Ще си довършим сървайвала. Сега ще стигнем за малко дърво. Ама виждам, че тук трябва да си изпечем храната, иначе ще се мре. Няма с какво да изпечем. Да, ще трябва да отидем за дърво. Така. Сега виждаме, че трябва да си легнем. Защото ще мрем. Ако дойде зомбитата, ще се мре. Така. Така ли беше леглото, не знам, пак да, сигурно съм забрал. Да, забрах пак, как беше. Така. Значи, ударя с този абоната, ще вас снимам много често на всякакви игри. Това вече няма да ни трябва. Така. Ни трябва малко дърво. Тук ще сложим 4. Пак на другото 3. Така. Да легнем да спим. Това мисля, че е седми епизод. Така, да започнем да търсиме айрон, защото да видим дали имаме торчо. Чувам тук паяци. What the fuck, бе, нали си купих нови батерии, бе, пак ли? Трябваше да си направя още една кирка, ама. Диша в микрофона, много съжалявам се много. Съжалявам, ама няма как. Ама га. Това бъга. Самата Майнкрафт е сигурно, не знам. Гарбе, няма ли кол, бе? Толкова надолу отидохме и няма още айрон. Вау, аз съм втори левел. Вау. Да, сети се да дойде и тъпия... какво беше там? Арбе, няма ли айрон, бе? Мама ти. То кирката ми ще ми се счупи. Чупи се. Тям нагоре.
Тай спекла ли са е? Да. Така. Отиваме да търсим малко животни. Да им почупим главите малко. А както изглежда, май няма да намерим. А тук няма ли айрон някъде, бе? Да вземем малко айрон. Тук може да има айрон. Фък. Нищо не виждам да има, както и да е. Така после ще превземем тази маничката. Така, сега пък да отидем към къщата, защото... Тук дали ще има айрон? Да. Ама нямам кирка. Фъкинг. Сега къде беше да се отбележи, защото... Точно къщата. Трябва да нося с мен на дърво, винаги, ама. Вземам айрона и приключвам с епизода. Така. Кирка. Така. Газ. Тук беше. Така. 4 айрон и отдолу, ако има още 4, супер 8. Да, 8 ще бъдат. Да. Yes. Така. Някой първи епизод намира толкова бързо диаманти. What the fuck? Надявам се това да отклипа. Аз бях ИВБГ, абонирайте се за мен и чао!